10. Бързо, хайде! Адриан? Хайде, ела! Какво да направя? Магия. Какво правиш тук? Спокойно. Ритайте топката! Какво си мислиш, че правиш? Каза ми да направя каквото е нужно. Реших да те послушам. Това е непослушание. Мястото му не е тук. Сам си търсиш проблемите. Хайде! Хайде, точно така! Да! Габо! Гол! Браво! Лоренсо! Лоренсо! Габо! Двамата заедно! Браво! Играйте заедно! Чухте ли? Давай, Лоренсо, ти си! Показателите на Габо са нормални. Май се оказа прав, Франциско. Спазвайте схемата, Лоренсо. Рики, не отстъпвайте. Браво, Валентино! Твоя е, Габо! Гол! Гол! Браво! Много добре. Показателите за точност на Габо стигнаха до 95%. Вече се получи. Тези цифри са изумителни. Най-добрият играч на терена. Най-добрият и този, който притежава магията. Браво! Супер! Радвам се, че победихме, но има една малка подробност. Габо не трябваше да участва. Ти наруши правилата на академията. Ние с Исабел ще си поговорим сериозно с теб. Браво, много добре. Явно Габо се е заинатил да бъде пречка. За теб е добре Габо да е в отбора. Подава ти топката. Видя ли как ти я подаде за първия гол? Няма значение. Не разбираш ли, че всички мислят него за герой? Аз съм единствената звезда на Соколите. Никой и нищо няма да го промени.